Здравейте на всички! Аз съм Христена и добре дошли в моят канал. В днешното видео съм решила да направя ревю на един хотел, а именно Камен град в град Панагюрище. Защото искам да направя такъв вид поредица от видеа, в които човек, ако реши, че иска да отиде някъде за няколко дни, да си направи почивка през уикенда или през някакви празници, да може с няколко клика в интернет да провери, да чекне, преди евентуално да си запази място там. Но винаги съм с отворени обятия да проучвам, да тествам и да виждам нови места в България. Много съм щастлива, защото хотелът изглежда много добре за мястото, на което се намира, защото Панагюрище все пак е малко местенце. Та в случая аз за този хотел изобщо не бях чувала. Което е супер, защото имаме възможност или да бъдем впечатлени от ново място, което да си го добавим в списъка с места, на които да ходим, или съответно да бъдем разочаровани, но пък имаме добит опит. Хотелът е 4-звезден. Намира се, както казах, град Панагюрище. Когато кажа Панагюрище, се сещам за времето, в което бях ученичка и в часовете по история говорехме именно за Панагюрище като център, който участва в началото на Априлското въстание и всякакви дейности около него. Панагюрското съкровище, с което толкова много се гордеем, също е открито тук. Така че мястото е много богато исторически и смятам, че е супер, че са направили такъв тип хотел, в който ако отседнеш, може да комбинираш спа и туристическа почивка. Всичко ще разгледаме и ще ви покажа стаите, общите части, спа центъра и накрая ще споделя за моето финално мнение. Но нека да започнем подред. Първо да разгледаме стаята. И ето как изглежда тя. Когато влезнете в нея, от дясната страна виждате ето това кътче, в което може да си оставите обувки, чанти, куфара дори, върхните ви дрехи. А ето тук е доста интересно. Може да стане като дрешник. Ето тук, ако се сложат рафтове и някаква готина лампа по средата, защото тук сега е тъмно, но ето така изглежда. В тази част е банята, нека да я видим. Виждате една стандартна баня с абсолютно всичко, от което имате нужда. Много ми хареса панерът, в който са сложили кърпите за лице и хавлиите. Показвам ви и гардеробът. И ето така изглежда основната част на стаята, като може би забелязвате вратата, в случай, че желаете да обедините две стаи като апартамент и може да се минава през нея. Тук виждаме едната тераса с гледка към басейна, малко местенце, на което може да работите и интересна масичка с малко диванче. Ето е и втората тераса с гледка към градчето. Готин дизайн. Да, ето ме и мен. Сега ще излезнем на първата тераска. Оле, колко е красиво, вижте! Сега ще ви покажа и хотела от външната му страна, така от птичи поглед, ако мога да кажа. Значи, ето това цялото пространство е към хотела. Тук имаме топъл басейн, 2 на брой. Отвън такива приятни места, на които може човек да си седне, ако пожелае. Тук имаме голяма зелена площ и 2 големи басейна. Всичките са с минерална вода. Тези 2 басейнчета са с много топла вода, наистина много топла. Докато големият също е с приятно топла вода, но не чак толкова гореща. Мисля, че не на всеки. Ето тук би му било комфортно, зависи. Там имаме друг басейн, в който аз лично не съм била. Басейн за плуване, докато този там виждате, че има легла. Имаме такива 2 струи, колкото до външната обстановка. Точно покрай реката е локализиран и ето така изглежда тераската. Готино дърво. След като разгледахме стаята, е време да се насочим и към спа центъра, който също не разочарова. Има, както виждате, не един, а няколко басейна с минерална вода. Хотелът се снабдява с минерална вода от собствен източник, което го отличава от много други хотели в региона и като цяло. Това е нещо, което се разглежда като голям плюс. Аз лично много обичам да ходя на спа хотели, на спа като цяло и това да бъде добър спа центъра също е много важно за мен. В главата си имам имената на местата, които са хубави от към спа, а тук, след като разбрах, че има спа център, бях много развълнувана да видя какво ще предложи мястото. Хайде заедно да отидем към спа центъра. По пътят, нека ви покажа, ето този вътрешен басейн, който е с
мисля, че полуолимпийски размер, има си няколко коридора и доста професионално оборудване, може да си тренирате съвсем спокойно, ако се занимавате с плуване. Ето това е частта, която ви показах от терасата и влизаме в обновената спа зона. Има много наброй терапевтични стаи, които са предназначени за различен тип терапия. В случая терапия с кварцов пясък, дълбока медитация и суха вотация. Продължавам да ви показвам и още стаи, именно такава за хидротерапия, терапия за лице и дълбока релаксация. И в този момент осъзнах, че има още 4 стаи за още различни терапии. А в основната част на спа центъра се намираше и ето този интересен воден уелнес бар, на който може да си изберете вода с различно pH в зависимост за какво искате да я използвате. Видовете бяха много, затова ви съветвам да паузирате видеото и да ги разгледате. Сега ви показвам солната стая. Изглеждаше много интересно. Оттам предстоят 2 сауни от новата част, а преминавайки през ето това тунелче тук се разкрива и частта, която според мен е една идея по-стара. Тук има страшно много сауни, парни бани, инфрачервена, билкова и други местенца, като ето този лакониум, в който може да си прекарате времето. Разгледахме и спа центъра, видяхте как има разнообразие от сауни и вътре всичко е така чистичко. Персоналът. Това, което мога да кажа е, че е отзивчив, мил и приятно се отнасят към теб. Не мога да се оплача. След това за храната. Говорейки за храната, именно за закуска и за вечеря, започвам с зоната за хранене. Изглежда приятно. Както споделих за персонала, там има такъв, който постоянно ви обслужва. Самата храна на вечеря беше за мен супер, хареса ми, имаше разнообразие от салати, от разядки, меса, риба, има различни такива други гарнитури. Беше разнообразна и богата. За закуската тук аз лично бих искала да видя някакви печива, круасани с масло, с шоколад, палачинки, мекички и такива други закуски, които лично аз като ходя по хотели обичам именно тази част на закуската. Винаги може да има на къде да се надгражда. Със сигурност тези мои желания не уронват хубавата закуска, която така или иначе хотела предлага. За общите части на хотела, при самото влизане, не знам защо не гледам към камерата, просто съм се фокусирала на там. Хотелът е реновиран през 2024 година. Всички стаи са били реновирани. Мебелите в стаята са променени. Спа центъра. Цяло нов вид, лик са му така дали в тази година, което е преди година и малко. Така че според мен за този хотел не знаят много хора и такъв тип видео би било полезно. При самото влизане се вижда, че сградата е по-стара и съответно реновирана, но има и такава част, ново крило, наскоро изградено. Сега виждате кадри. Това за мен е най-противоречивият хотел, в който съм била. Защото вие вече видяхте как изглеждат стаите, видяхте, че има спа център и също така е доста приятен и отговаря за 4 звезди, които хотелът има. Но отвън, всъщност той изглежда по ето този начин. Стар градски хотел. И именно защото е толкова противоречив, реших, че ще бъде интересно да направя такъв тип видео, защото ако човек съди само по това как изглежда отвън, със сигурност ще изпусне всичко това, което ви показах отвътре. Междувременно виждате и фитнес центъра на хотела, който е мъничък, но мисля, че има абсолютно всичко нужно, за да направите една хубава ползотворна тренировка по време на вашия престой тук. Фитнесът е оборудван с нови уреди на марката Technogym, а в дясната част на залата има и пространство, в което ние дамите съвсем спокойно може да си сложим постелка, да се разтегнем или да направим една хубава мат пилатес тренировка. Позволих си да направя проучване и с моят любим приятел ChatGPT го попитах какви неща можем да правим тук в околността. Това, което ви споделих за историческо богатата ерия тук е така, защото ChatGPT казва исторически музей като първо предложение какво може да се прави с експозиции за Априлското въстание и тракийски находки. Абсолютно логично. Мемориален комплекс Априлци на хълма на града с панорама към долината. Къща музей Райна княгиня, посветен на легендарната учителка. Аз трябва да отида тук, защото съм учила в училище с името на Райна княгиня и ходейки всеки ден съм се възхищавала как тази жена е измислила българското знаме. Също така след това имаме като предложение църкви, Света Богородица и Свет Георги в центъра и възрожденски къщи музеи, които показват живот и занаяти от 19 век. Аз обожавам да ходя на музеи, напоследък го осъзнавам, защото ми харесва да си представям как са живеели, по какъв начин такъв тип къщи музеи те връщат
назад във времето, успяваш да усетиш аромата на старинната, така да кажем, дърворезба по таваните. Обичам да има гидове, аудиогайдове да слушам, да ми обясняват и да ме провеждат така през различните експонати в музеите. Затова тук със сигурност смятам да посетя някои от тези места. Общо взето, като заключение искам да кажа, че мястото е супер, ако искате да си починете за няколко дни. Първо, че наистина е спокойно, мъничко, може да се насладите на минерална вода. Също така може да се разхождате наоколо. Така че спа и туристическа почивка ще бъде заглавието и името на вашето идване до тук. Смятам, че ако си търсите къде да отидете за няколко дни, да си починете, такъв тип видео би трябвало да ви е било от полза. Защото преди да резервирате, преди да вземете решение, е хубаво, поне аз ще ми бъде готино да видя мнение от някой друг човек, който преди това е бил там, за да знам какво да очаквам, дали ще ми хареса, дали няма да ми хареса и ще се разочаровам. Така че винаги, поне лично аз, като ще се ходи някъде, чеквам YouTube, винаги. Ако пък някой сред вас знае за този хотел, защото аз наистина смятам, че е нов и може би не чак толкова популярен, ще се радвам да ми напишете в коментарите, ако сте идвали тук и какво е вашето мнение. Ако ви е излезнала някаква мисъл, въпрос или нещо друго, което искате да споделите, може да го напишете в коментарите по-долу. Ще се радвам да харесате видеото и ако искате да виждате още подобни видеа, да се абонирате за моят канал. Аз сега отивам надолу към спа центъра, защото съм решила да прекарам малко време в сауната. Дори ще си взема и книжка, евентуално. А на вас ви пожелавам хубав ден или вечер, в зависимост от това кога гледате видеото и ще се видим в следващото съвсем скоро. Чао! Колко е приятна стаята!